Аз съм Надежда Михова, на 26 години, от град Варна. Вече повече от 8 години живея в София. Откакто започнах най-новия си проект, буквално дома ми се превърна в офис. Дома е място, в което се чувствам най-сигурна, най-спокойна и може би това се придава и на работата ми. Идеята, над която работя, е онлайн шоп уникален за България. VIPYourself.com. Той наистина е уникален, наистина е единственият такъв по рода си. Подреждам идеите си малко трудно, но тук е момента да спомена Office 2010 и OneNote, които се появиха точно на време, за да ми помогнат да въдворя ред в хаотичното ми работно ежедневие. Информацията, която събирам, за съжаление, доста често се губи. Тук отново на помощ идва OneNote, тъй като там много лесно складирам информация, линкове, видео, снимки. След това просто с едно кликване мога да намеря лесно всяко нещо, което съм търсила, без да се напрягам да се сетя в кой сайт точно съм взела информацията. Костенурката Нинджа е част от моя екип. Адски ме успокоява и ме развеселява, тъй като има много забавни собствени свои костенурски навици. Изключително интересно е човек да я наблюдава. Идеята това е или да измислиш нещо ново, което ще привлече внимание, или да имаш идеята да ползваш вече това, което е правено в България, в чужбина, и да го пречупиш през своята призма, така че да го усъвършенстваш и да дава още по-добри резултати.